Парана и домашна ювка приготвят по автентична рецепта бабите от благоевградското село Логодаш. Повечето от тях не са чували за италианската паста, но са убедени, че рецептите им по нищо не отстъпват на известните световни кулинарни шедьоври. Ами събрали сме се тука, комшиките, па и тия родата дойде от селище да ни помогнат. Оти много намалееме. Са това в момента съм оцяла брашното и почнах да забръкувам тарана, те. Млекце, брашно и солчица. Ами е това време, като се свърши по нивите всичко, нямаш картофи за вадение, нямаш боб за бране, нямаш царвица за бране и се почва зимовището. И аз това го знам тарана от мама, от баба и, се не, и сме бъркали. Те са, аз съм я забъркала. Италианска паста. Са те туа кеатура, да, тази жена да извърти от ми се додевя на мене. Изморувам се. Вари се, може с млеко, ако няма млеко, защото е забъркана с млеко и с водичка. Па некои ядат с захар, друг яде с сирене, трети яде с извара. Моя мъж, Бог да го прости, туреше колко е тарана, толкова извара. Те така. Автентичните домашни рецепти от благоевградското село Логодаш са признати и от Българската академия на науките. Наскоро те влязоха в интерактивната кулинарна карта на България. Но всичко е прибрано, вече остава да си направят. Зимнините са направени. Само преди дни пекахме чушки, правихме лютеници. И сега остава вече и това нещо. И до Димитров ден би трябвало всичко да е прибрано по мазетата. И както самите жени казват, пенсиите са ни малки, но пък мазетата са ни пълни. Не ни е страх от зимата. Само преди година учени от БАН, от Института по български език, дойдоха и направихме снимки с видеозапис и с тези ястия Логодаш влезе в интерактивна кулинарна езикова карта на България. И всеки, който има желание, картата още се изготви от други региони, но тук за Благоевградска община е включено само Логодаш с три традиционни ястия. Това е зелник, това е пърженица с чушки, юрда, не извара урда, подчертавам, и голделия, което се прави, това е десерт с тиква и с прясно мляко. Сега е сезонът за приготвяне на ювката и тараната, когато хората приберат от нивите продукцията си и времето все още позволява. Не е дъждовно, а слънчевите лъчи са подходящи за приготвянето на зимнина на открито. Напоследък всички търсят нещо старо, нещо по-здравословно, по-екологично и решихме да го покажем така в такъв вариант, жените да бъдат облечени в народни носии, както едно време са правили. Тук се нарича тарана или ювка домашна, всичко е с домашни продукти, с изключение на брашното, което няма как да е домашно. Сега ще направим тарана, ще изсушиме. После ще разточиме ювка, като в 1 кг брашно слагаме по 5-6 яйца, за да може, когато е домашна, да не изглежда като италианската паста, а да бъде нещо по-истинско. Тайната на уникалните български ястия се крие в домашните продукти и точните съставки. Ние замесваме тесто за ювка. Замесила с брашно, млеко, яйца и малко сол. Традиционна българска закуска – ювката. И винаги се прави есента. Няма тънко, само да има желание. Всичко се оправя. Само желание да имаш. Вековната традиция в Логодаш е жива, доказателство за богатата културно-историческа принадлежност на българския народ. И както сами се убедихте от показаното до тук, логодашката паста със своите качества по нищо не отстъпва на италианската.